Ще говорим и за Лукойл и във връзка с особения управител съм поканил един специален гост, който е с много качества, гост, който знае добре как да защитава българския национален интерес, влиза в политиката с вяра и продължава да я отстоява. Дали е удобен или не, той продължава да защитава националните каузи, Божията правда и олицетворява истината и доброто. А знаете, че в годините много хора, които са отстояли български интерес, са били обект на натиск, заплахи и независимо, че той е един от смелите и достойни българи, се опитват да съсипят бизнеса му в исторически парк, продължава. Да унищожат партията му да се разпадне, продължава. И с Бог напред, а ние след него, ще поздравя днешния ни гост с добре дошъл, господин Михайлов. Добре заварени. Как сте? Радвам се да се видим. Отлично. Работим всеки ден, гледаме нещо да придвижим напред. Като строиш на един замък, камък по камък, трябва да изградим това, което е крайната ни цел. Вие сте луч светлина в условията на пропаганда и на противопоставяне. Как успявате, господин Михайлов, да запазите тази смиреност и доброта? Каква е вашата формула за това спокойствие и душевен мир, който показвате? Спокойствието винаги идва от вътрешното състояние. Един човек трябва да знае, че спазва Божиите закони, че е на страната на правдата и тогава няма вече кой да го бутне, защото това, което ние правим и това, което искаме и от политиката, и от бизнеса в България, който е останал все още, е само едно нещо – да има справедливост. Понеже вие говорихте за бюджета, най-големият проблем на бюджета не са цифрите и перата в него. Най-големият проблем за българския бюджет е липсата на справедливост в България. Когато няма справедливост, това, което се случва, никой не иска да инвестира. Слушах, че и Бойко Борисов и Делян Пеевски, които казват, че този бюджет ще да докара инвеститори. Само ще ви кажа за едно нещо, което се случва във Варна. Един грък си е купил парцел 5 декара, решил е след време да строи на него, решил е да направи инвестиция в България, идва и намира един парцел, на който е построена голяма кооперация, разпродадена вече и тя е прехвърлена незаконно на други хора. Кои хора са тези, които са е прехвърлили? Това са купувачите на гласове на ГЕРБ и ДПС и това са хората, които когато тръгнем от изборите, затова ние казахме, че изборите са голям проблем и това е изборна икономика, която се случва в България, защото истинските престъпници не се вкарват в затвора, те могат да мародерстват, могат да крадат бизнеси, могат да натискат определени хора, могат да нарушат справедливостта, която също маха потребителите от България. И това нещо, което се случва е, че бюджета няма да се напълни. Идвайки насам, случайно говорих с един човек, който ми разказа за кражби от захарни заводи Горна Оряховица. Ще ми покаже и документи. Понеже в Горна Оряховица в захарни заводи има такъв процес. Цвеклото, което отива за захар, от него се прави спирт, правят се резанки или това беше пример още по времето на социализма на пълно на кръгова икономика на един продукт. Вземайки се цвеклото, освен да се направи захар, вторичните продукти са спирт и резанки. Резанките се даваха на кравите, които са като фураж за тях, а спирта вече е в други индустрии, където има нужда от спирт. Там дори имаше и бомбовена фабрика. Но това, което се случва, това, което ми каза човека, понеже той е бил в този бизнес с дистрибуцията на спирт. И каза за хората, които са били собственици и все още са собственици на захарни заводи. Ако 1 литър спирт струва 14 лева, неговата себестойност е 2 лева. 12 лева тогава са отивали за акцизи и мита. И това, което са правили тези хора, те са изнасяли спирт и са го продавали без акцизи и мита нелегално, което означава, че всеки ден, примерно само оттам, 1,5 милиона. Поне често се споменава за Боташ, че 1 милион на ден сме давали за Боташ. 1,5 милиона. Това е, да кажем, 2012 година,
нали, когато парите бяха много повече, помислете си 1,5 милиона някъде да заминава. Обаче, ако видим спиртната индустрия, алкохолната индустрия в България, ние може да видим, че всъщност на ден може и да заминават пропуснати ползи за държавата. Пропуснати ползи, които да влязат, може и тези пропуснати ползи само от тази индустрия да са над 20-30 милиона на ден. Или, когато говорим за лекарите и медицинските работници, защото те не са само лекари, ние говорим за медицински сестри, за санитари, които не вземат достойни възнаграждения, защото в държавни общински болници, примерно един лекар-ортопед ми показа фиш на края на месеца 1300 лева. Сега помислете си, един лекар, за да стане ортопед, на него му трябват около 20 на години учене и практика, за да може той наистина да бъде човек, който да е добър специалист, а не касапин. Или след 20 години учене и практика и мизерстване, вие да вземате 1300 лева, ами вие имате два пътя. Или да не ставате лекар, а да станете контрабандист на спирт, или да отидете в чужбина. И тогава в България няма да останат кадри. И в този бюджет най-големият проблем е това, че той се проектира и се изпълнява от престъпници. И тези хора, ние може да докажем престъпленията им навсякъде и ние ги доказваме. Въпросът е, че те казват и какво от това. Защото контролните органи, които трябва да следят за тяхните престъпления, медиите и външната среда благоприятства да правят това, което правят в момента. Тези хора са удобни на външната среда, защото те изпълняват това, което се иска от тях да продават националния интерес. Тези хора си назначават свои протежета, които да са контролни органи. Ето, видяхме колко бързо намериха особен управител. Какво ви е мнението за този особен управител? Ами вижте, може ли човек, който 1,5 милиона е загробил държавата с данъци с прехвърлянето на неговата фирма, която го хванаха, да бъде особен управител на Лукойл, това означава, че този човек, той няма скрупули да открадне и да направи каквото и да му кажат. Или винаги във властта се търсят максимално компрометирани хора, които да заемат тези постове, още повече, бидейки дълго време и ръководител на НАП, кой знае колко поръчки е изпълнил, този човек, подобно на този полицейски ръководител, който вие казахте, който ние бяхме хората, които заловихме купувачите на гласове, и той не само, че нищо не направи, той стимулира да набият репортерите и хората, които се бориха за това да имаш честни избори. Неговата награда е да отиде по-високо в йерархията, защото веднъж хванат, той човек нагоре още по-лесно ще изпълнява указания, понеже хората не го разбират. Когато един човек, който е в държавната администрация, по някакъв начин назначен, му кажат да изпълни заповед, която после може да го вкара в затвора, нормалните хора казват: дайте ми писмено искане, че вие искате от мен това нещо и да е подписано от вас, и аз тогава ще го изпълня, защото е по ваше нареждане. Иначе аз няма да го направя, защото аз нося отговорността. Понеже Делян Пеевски каза: намерете ми на едно място, където да съм се подписал аз. Да, той не се е подписал, защото слага хора като Спецов на тези позиции, или като този шеф на ОДМВР Пазарджик. Това е нещото, което се случва в България. Това е голямата трагедия на бюджета. Този бюджет, както е да е направен, в него, ако ще да пише, че ще изстрелят 3 спътника в космоса, че ще изследват земните недра, че ще направят, те ще откраднат всичко, той няма бъдеще, те ще вземат много заеми. И това нещо, което ще се случи на българския народ и на българските пенсионери, не само, че те няма да имат увеличение, но в един момент на тях ще им вземат всичко, защото те са позволили това нещо да стане и мислят, че когато се затворят очите или когато се заровят главата в пясъка, както щраусите, лъва няма да ги изяде. Не. Това, което ще стане, абсолютно всички българи ще плащат цената.
И ако някой път се притесняваме за малките деца имат бъдеще, ще ги вземат някъде. Най-голямата цена ще платят възрастните хора. Няма да има къде да отидат. Няма да има на кого да се оплачат, няма да има кой да ги защити. Това е най-голямото наказание, което ще се случи. И затова казвам, че бюджета, както и да го разглеждаме, той е престъпен, защото е сътворен от престъпни хора, които унищожават средата. Тези милиарди, които ще ги вземем заем, те отиват да загробят буквално българската икономика и бъдещето на българския народ. Гледах проекта бюджета на бюджетната комисия и госпожа Петкова каза 3,7 милиарда евро или 7,4 милиарда лева е бюджетният дефицит. Тегли се много повече средства. Наблюдавах и това, че в ББР се теглят 4 милиарда и се разплаща чрез общините, разбира се, на тези, които се снимат под герба. И в последствие те не отиват европейските средства, както знаете, като дефицит, защото по европейските програми те се начисляват чак април месец до година, но ще дойдат с огромна сума 2026. Това ще породи ли, според вас, господин Михайлов, едно недоволство, криза, освен икономическа? Какво ще предизвика това в хората? Какво според вас предстои за нашия народ 2026? Ами, аз ви казвам, че тя криза да има навсякъде. Въпросът е там, че ръководните постове са някъде на една позиция, която е била малко преди времето на Френската революция, когато кралицата на Франция казва, ами, щом нямат хляб, да ядат пасти, защото те не разбират каква е ситуацията. Това, което го виждам, че хората, които се възползват от всички блага, които нашите предци, нашата земя ни е дала, те не осъзнават какво положение се намират обикновените хора. Но, за съжаление, и обикновените хора пък не осъзнават какво положение се намира България. Сега ще ви обясня. В бюджета ние имаме разпределения за неща, които хората ги виждат. Видимата част. Знаете, айсберга има видима част, има и невидима. Невидимата част е състоянието на ВиК мрежата. Ами от държава, когато ние пиехме вода от чешмата, в момента ние трябва да пием от пластмасови бутилки, защото вече водата от чешмата не става за пиене. Аз дори изгледах една картинка, която показваше Кока-кола с нейните 500 марки пластмасови бутилки. Не е проблем за природата в света, но кравите и газовете, които те изпускат, са проблем. Или в момента, само от това, че ние не можем да пием вода от чешмата, защото тя не е питейна, или който пие, после ще има проблеми 100%, ще хвани и заболявания тежки, ще има и проблеми с стомаха и с бъбреци и всичко. Само оттам си помислете колко много буклук ние произвеждаме с пластмасовите бутилки за вода. Или това е нещо, което българите са спрели да си мислят. Ако аз трябва да купувам по определено количество вода и давам за 200 лева за вода на месец, това са пари, които излизат от моя джоб или от джоба на пенсионера. Това е само едното. Цената на водата. Си помислете второто нещо. В Дубай цената на водата е 3 лева и 50. В България, повечето места, цената на водата е 6 лева. Което означава, ние имаме 2 пъти по-скъпа цена от Дубай, при положение, че ние имаме реки, имаме много дървета, имаме подпочвени води. При нас цената на вода трябва да е лев. Сега, това е втори показател, който българите трябва да си помислят, които го плащат всеки месец. Защото тези пари идват от тяхния джоб. Ако заплатата ви е 2000 лева, на вас ви вземат 200 за вода, вземат ви 200 за питейна вода, 50 повече за вода, която е за естествени нужди. Третото нещо – електричеството. Ние имаме напълно готово завършване централа, АЕЦ Белене. Направата на тази централа ще направи тока, навсякъде говорим за енергоизточници, тока е изключително евтин в България. Дори сега видях, че Франция са подписали договор с Русия за обратно вземане на урана и те вземат употребения уран, който е от атомните централи, руснаците го вземат и връщат на
французите 10% ново гориво. Или вместо ние да правим хранилище, защото ние се виждаме, че ние не можем да правим едно сметище, а камо ли хранилище за атомни отпадъци, ако ние се завършим атомната централа и възобновим процеса на зареждане на гориво и връщане на това гориво в Русия, примерно. Защо казваме в Русия? Защото там ни е най-изгодно в момента. Ние не търсим, ако ни дават по-ефтино от Франция ще го купим и ще им го депонираме там. Нали? Да заздравим връзките. Ние сме енерго и исторически свързани, православно свързани. Да, но имам предвид, че дори Франция, ако могат да ни дават по-ефтино, но не виждаме Франция гледа да има такъв договор с Русия. При нас обаче това нещо не е позволено. И тук е важно да знаят хората, че не е позволено. А Борисов и Пеевски, нашите управляващи, са сключили договор, с който те вземат пари. Вземат пари, не са притиснати, понеже повечето хора вярват, че Борисов и Пеевски са притиснати, за да може те да не развиват България. Напротив, тези хора навсякъде вземат пари, за да може ние да плащаме повече. И сега си помислете, ако можеше електроенергията ни да падне благодарение на бързото довършване на АЕЦ Белене, парите, които щяха да влязат като печалба от АЕЦ Белене, които са около 2 милиарда на година, помислете си икономиката, която ще да се създаде в един район, който изостава около 330 хиляди работни места пряко и косвено, или това означава още 10 милиарда в бюджета щяха да влизат годишно. И сега си помислете с тези 10 милиарда, вместо да ги вземаме заем. Нали? Както ние ще вземем 20 милиарда заем, само 10 милиарда ще ни дойдат оттам. Българите ще ползват по-ниско електричество и следващото нещо, което се случи, ще дойдат много инвеститори, защото те отиват там, където има ефтина електроенергия, ефтини енергоресурси, които да им позволят да направят производство. Казвам го това нещо, защото само питейната вода, водата за битови нужди, другата, която е къпане, чистене, миене и електричеството, ако това правителство беше проектирало бюджета по такъв начин, че да може хората да се възползват от тях, хората щяха да получат едно увеличение от 5-600 лева на месец. Само от това. Следващо нещо. ЖП транспорта. В България много е скъп транспорта от едно до друго място. Това води до пренаселване на градовете. Ако софиянци се чудят защо София е толкова пренаселена и ето виждаме, сега са принудени да направят зелената зона 2 лева, синята зона 4 лева, дори в крайните квартали, защото вече колите няма къде да стоят. Проблема с колите се решава с добър обществен и междуградски транспорт. Ако те бяха направили една стабилна железопътна мрежа, нямаше да има такава голяма концентрация на хора в София, защото, знаем, в Германия хората си пътуват по 1 час на работа, което 1 час в Германия са 200 км. Или в радиус от 200 км, или половин България. Хората, но тук не е само 200 км. Значи, помислете си, Перник и Пазарджик. Тези два сравнително големи града може спокойно Перник за 10 минути да си в София, в Пазарджик за примерно 30-40 минути да си в София, което си е разстояние градско. И това нещо можеше да направи живота на хората в София по-добър, да има разстояние, да бъдат заселени другите населени места, защото в момента те се обезлюдяват, нали, и да има и млади хора навсякъде развитие. И да спаднат цените, които хората ще трябва да плащат за зелени зони, за гориво, за граждански отговорности, каска и всички останали амортизации на автомобили, гуми и други. И го казвам това нещо, защото вижте, ако това правителство искаше да подобри живота на хората, то щеше да вкара в този бюджет тези неща. Щеше да вкара атомната електроцентрала да се направи, железопътния транспорт да се подобри, щеше да даде вода на земеделците, да могат да поливат, за да произведат още пари, които да влязат в бюджета и да произведат по-евтина и качествена продукция за самите хора. Щяха да дадат възможност на животновъдите при облегчени условия да гледат животни
и да има повече кланници, които да не са зависими само от тях. И това нещо щеше да спадне, примерно, храната с 30%, качеството на храната да се качи с 100%, да влязат повече пари в българския бюджет от поливането и другите неща. Ами аз вижте, с едни дребни мерки и насоки ви показах как ние може да имаме 20-25 милиарда допълнително в бюджета. Хората да забогатеят от по-евтините услуги, защото хората това не го осъзнават, но ако те дават по-малко пари за нещата от първа необходимост, те стават по-богати. Вие им показвате, господин Михайлов, но това ли е причината, поради която да настройват така наречената опозиция в лицето на МЕЧ и на Възраждане срещу вас, тъй като вие давате решение за справяне с кризата и показвате недъзите на системата? И един вторичен въпрос. 36 години вече няма закон за комасацията, обединение на земята, тъй като чужденци изкупуват земята чрез посредници, не я обработват, има така наречени бели петна. Знаем, премиера Желязков даде при неясни условия водите на река Места, неговия зет е грък, дали с Мицотаки се правил среща или не. Никой не му го зададе като парламентарен контрол. Струма. Да, мисълта ми е, че българските земеделци нямат да поливат земя, а в същото време нямат вода. Даваме на Гърция при неясни условия. Георги Георгиев не отговори, Желязков не отговори. Само вие сте будната съвест на българските граждани като народен представител. Виждате ли умишлена атака към вас да се разцепи величие, именно защото защитавате български интерес? Да, аз само ще вметна малко за водата. Вижте, по-фрапантното е Дунава, това е най-голямата европейска река, минава покрай нас. И ние не вземаме вода, за да добием допълнителен брутен вътрешен продукт, а я пускаме да се замине. Тя не е, която остава при нас. Не я съхраняваме някъде. Защо го правим? Защото Бойко Борисов и Делян Пеевски, това, което правят, те открадват всички бизнеси в България. Неусетно, това, което те правят, е стъпка по стъпка да вземат всеки един бизнес и така да направят хората зависими. Така работи тяхната изборна икономика. Защото те виждат основния техен приход от парите от бюджета, които крадат, а не от бизнесите. Сега, те атакуват Еконт и ще направят така, че Еконт да фалира, а тяхния нов проект Гълъб да стане основната куриерска фирма и вие си помислете. Имате фирма, при която трябва да правите разнос на хора, да им доставите продукт. Те си ги поръчват онлайн, каквато е новата икономика. Обаче фирма Гълъб е на Бойко Борисов и Делян Пеевски и дека той е неудобен, той говори против нас, Гълъб няма да взема от него стоки. И вие фалирате. Другото нещо, което те искат да направят, не пускайки вода на земеделците, те искат да ги фалират, да им вземат земите и стопанствата и да правят с тях каквото искат. По-големия проблем от изкупуването на земя и белите петна са ветрогенераторните и соларните проекти, които се лансират именно от тях, защото те трайно увреждат обработваемата почва и нарушават екосистемите. Като последен въпрос, и тъй само, като предаването към своя край, извинявайте, аз исках да направя един анонс на финала на предаването, тъй като вие сте единственият човек, който дава и реални решения и много хора казват, господин Михайлов е нашата надежда. Вие получавате множество предупреждения. Какво бихте казали на българските граждани? Как може да се спасат, господин Михайлов, и могат да разчитат на вас в бъдеще на подкрепа на всеки един човек, който е притесняван, заплашван? Защото вие имате реално смелостта и честността. Как бихте се обърнали към гражданите? Това, което искам да кажа към всички граждани е първо да не се притесняват и да ни търсят. Говорим за политически проблеми, а не за лични. Защото личните проблеми няма как ние да ги решим. Това трябва да ги реши съдебната система, но политическите може да им помогнем. И другото, трябва да си направим икономика на съпротивата, в която хората да започнат да пазаруват вместо от фирмите на Борисов и Пеевски и тези, които ги потискат, от фирмите на тези, които се грижат за тях, които помагат. И чрез насочване и ресурса на потребителите, ние можем по някакъв начин да създадем едни потоци, с които съпротивата да се захранва и да можем тези хора да ги махнем, защото много дълбоко са проникнали в плътта на народа и на държавата. Така че, нека хората бъдат по-смели, да се интересуват, да бъдат систематизирани и постоянни и съм сигурен, че ще имаме успех. Като последен въпрос, бихте ли казали, господин Михайлов,
Има ли опасност за българската телекомуникационна мрежа и спедиторска, тъй като минават повечето разговори през телекомуникационните дружества? Вие споделихте в други интервюта за Viva.com, сега за спедиторските доставки от монопол от страна на управляващите, които искат да контролират разговори, доставки. Има ли според вас такава опасност за българските граждани? Тя е реална, тя е факт и вече има монопол, защото чрез всичките инструменти за контрол, като комисиите, които регулират защитата на потребителя, антимонополните сливания, тези комисии, тези организации, на които са назначени тяхни хора, регулаторите, така наречените регулатори, след като те вече са на Борисов и на Пеевски, всяка една голяма фирма, дори да не е приближена на тях, се съобразява с тях. Защото иначе ще бъдат наложени много големи глоби на фирмата от страна на тези регулатори. Поради тази причина аз мога да кажа, че ние сме в състоянието на монопол. Вие го виждате и медийния монопол, който де-факто, вие като казвате, че искат да разцепят партията ни, монополните медии само излъчват това, което искат управляващи. Те не излъчват това, което действително се случва. И медии като България 24 часа, като Евроком, като Канал 3 са като бял гълъб някъде. Рядкост. Трудно може да ги видиш. Като последни думи бих казал, че величие в лицето на господин Михайлов е единствения лъч светлина, който дава надежда на гражданите. И с последните думи на господин Михайлов в предаването: имайте смелост, казвайте истината. Божията правда побеждава. Ние трябва да разчитаме и сигналите, които направи външния министър на Унгария Петър Сиарто и се срещна не с министър Георг Георгиев, не с премиера Желязков, а с президента Румен Радев. По това те показаха, че искат да се спре конфликта и не иска Европа да дава и 1 евро за финансиране на конфликта в Украйна, като Унгария, България в лицето на Румен Радев. Величие и всички, които мислим за мира, трябва да се обединим и да направим така, че да има немилитаризирана Европа. Не Германия, Франция и другите държави да искат конфликта да продължи, а да се реши по мирен път. И както Сиарто и Радев казват, ефекта на дипломацията може да бъде решаващ за решаване на конфликта, то милитаризацията и войната не води към решение, а към убийства. И за това подкрепям господин Михайлов в неговата борба за това да има защита на българския интерес. Искам да ви попитам, господин Михайлов, като последни думи, едно пожелание, което ще отправите към българските зрители относно идващите рождествени празници и новогодишни. Какво ще кажете за новата 2026 година? Да бъдат по-добри хора, да се върнат към това, да погледнат хората около себе си и да намерят сила да направят това, което е направил и Христос. Сега на 25 ни празнуваме Рождество Христово, не неговото възкръсване, но той е тук да даде пример. Или ние точно това нещо трябва да помислим, да спрем да мислим само за себе си, а да помислим и за другите. С тези думи аз благодаря на господин Михайлов и смея да твърдя, че думите за духовно, за спасение на душата, наистина са първостепенни. По това се разбира какъв е човека и не материалното да го вълнува, а духовното. Мога да кажа, че господин Михайлов е един от малкото хора и политици, който иска да помогне на народа чрез духовното, което е адмирация и поклон за неговото дело. Затова нека всички помислим в тези големи идващи празници, когато се ражда нашия Господ Исус Христос, да бъдем по-добри и да бъдем по-смирени, като си подаваме ръка. Не се конфронтираме. Виждаме, че той е един голям мъж, защото не отговаря на клеветите, не отговаря на провокациите. И бива, както много хора са казали, дава си едната буза, дава и другата, за да покаже всъщност, че злото се връща в този, който изрича клевети. Че господин Михайлов е един добър човек, който заслужава уважение. Има и моето уважение, както надявам се всички в тези хубави дни да почувствате Божията благодат и да бъдете щастливи. Благодаря ви, господин Михайлов. И аз ви благодаря.